просто си дефекира. Сега, ако е по-твърдо акото, естествено по-лесно става. Ако е по-меко, по-трудно става. Пък в крайна сметка, може би е по-добре веднъж на 3-4 месеца жлезата да се чисти от лекар, отколкото всяка седмица да сме на лекар заради хроничен гастрит. Аз преди време имах немска овчарка, тя имаше хроничен проблем с жлезата. И не знам как може да усетиме индикацията, че животното има проблем с тази жлеза, за да може да го заведем на лекар и да не се получава хроничен проблем. Обикновено всичко започва с търкане на дупето на количка, т.е. животното почва да си търка дупето, все като на количка ходи в земята. Другия вариант е много често се получават сърбежи в областта на основата на опашката. Животното почва да се хапе там. Така че всеки един проблем, но дори това ходене на количка не трябва хората да го пренебрегват. Не е смешка, не е животното да прави номера, ами животното или има проблем с жлезата, а възможно дори да е паразитено, правейки така. Много често излизайки паразита. А когато се въргарят по гръб? Когато се въргарят по гръб, обикновено са намерили нещо на земята, което мирише и маркира територията си. Това не е индикация за някакъв проблем. Не. Защото съм виждала много често да го правят животните. И винаги съм се чудила каква е причината да го правят. Обикновено това е нечий чужд продукт, е свърлен. И животното се търка в него. Да. Покриват собствената миризма. Покриват собствената си миризма, това са такива поведенчески, въпреки че са опитомени от доста време, това са остатъци поведенчески, прикриват собствената си миризма с чужда, за да могат да ловуват по-добре. Въпреки че естествено те не ловуват, но това са наистина. Да. Разбирам. Това ми обяснява много неща. Да, така че хубаво е да си купим явно някакво туалетче на животните, за да не си прикрива миризмите чрез други миризми. Понеже после като го погалиш, може да се покреща с приятни миризми. Точно така. И да стане страшно. Да помолим от апаратните само пак да изпише телефона. Има интерес определено винаги, когато си говорим за кучета и котки и за домашни любимци. Могат спокойно зрителите да се обаждат и да не се притесняват, защото няма увеличение на телефонната тарифа. Абсолютно на цената на един градски разговор е телефона. Хората някакъв път се притесняват от тези неща. За да спаразитяваме, пак да се върна към началната ни тема. Да. Какво друго интересно нещо може да ни каже? Това, което повечето хора няма как да го знаят или няма откъде трябва специалист само да им го каже? Първото нещо, най-важното е навика да си го изградат. Второто нещо е това, че сме начално място по заразявания. Третото нещо е, че преди няколко години 4-годишно дете беше оперирано от тения. От кучешка тения? От кучешка тения. 4-годишно дете. Колко метра тения изкараха от него? Не знам. Не знам, но факт е, че 4-годишно дете е оперирано, което е просто отвратително. Третото, което е неяща храна с неизяснен происход. Много често ловните дружинки отстрелят нещо, после на барбекюто, хам-хам, обаче това също си е предпоставка за заразяване. Трябва да си мине лекарство. Много модерно е мъжете да ходят на лов напоследък. Определено това се превърна в мода. Много модерно е да се яде и дивач. Да не кажем, че в по-големите ресторанти, уважаващи себе си, дивач присъства абсолютно винаги в менюто и той е на много по-висока цена, предвид това, че е рядко срещано месо. Как да сме сигурни въобще и в ресторант, като отидем, че не е собственика да просто да му е хоби да ходи да си стреля животни и да е решил да го сложи в менюто или... Най-често дивечовото месо в ресторантите е от дивеч отглеждан. Едва ли трима сервитьори 2 пъти седмично отиват да отстрелят нещо, защото не могат да осигурят количество, естествено. Това са обикновено са отглеждани животни, за които се поема грижа и естествено при заковане или стреляне, там както го убият, нямам представа, минава контрол. Имаме зрител, само пак извинявай, че те прекъсвам. Виждам, че важни неща те питат и бихме могли да им помогнем. Добър ден. Ало? Ало? Здравейте. Добър ден. Кажете, какъв е вашия въпрос? Искам да попитам, късно се свързах с вас
И съм възрастна жена, често се налага да гледам Golden Retriever. Само намалете си малко телевизора. Продават кайма, смляни фенери. И искам да попитам, добре ли да се дава на кучето обезмаслена извара? Обезмаслена извара? Като попара. Няма проблем за изварата. Давайте млечни продукти, въпреки че човека е единственото животно, което след отбиването, единствено бозая, който след отбиването си продължава да поеме млечни продукти. Няма проблем да давате. Единственото, което е с пресното мляко. Внимавайте, защото ще доведе след себе си една лека диария. Изварата е окей. По-скоро трябва да е обезсолена, отколкото обезмаслена. Но тази обезсолена е? Обезсолена, перфектно. Но за каймата от смените фенери аз съм твърдо против. Твърдо не? Твърдо не. Благодаря ви много. Всичко добре. Лек ден. Ето виждаш, хората наистина не знаят с какво да си хранят животните. Факт е. Не защото не ги обичат или не искат да им вземат пълноценна храна, просто защото има някакви стари митове, които седят в миналото. Точно. И те си мислят, че правят наистина добро. Факт е, съгласна съм и много време ще отнеме хората да бъдат обучени как да си гледат правилно на животното. Да не говорим, че тенденциите непрекъснато се променят, хората почват да се объркват. Един им каже едно, друг им каже друго. И е нормално да се объркат. Аз лично храня моето животно единствено и само с гранулирана храна. Много е удобно. Но преди това бях малко скептично настроена към гранулираната храна, защото някак си мислех, че е прекалено голяма синтетика това и си казвах, не е ли по-добре да му взимам в консерва, когато ти виждаш, нали, че нещо е мекичко, така всеки си мисли, че по-близко до манджата би било по-полезно за кучето. А не така. По-скоро изглежда близко до манджата, отколкото да е. Освен това, аз лично сама за себе си, преди да премина към някакво действие към моите животни, на първо място мислим, аз бих ли го направила. Аз лично цял живот консерви не бих яла. Най-малкото заради консервантите вътре. При гранулата принципът е малко по-различен за консервиране. Там използват екструдиране, изсушаване и така нататък. Говорим за висококачествената естествено гранула, не говорим за тези, които се продават в метро, фантастико и така нататък. Колкото по-шарена е една храна, толкова по-опасна е естествено. Това са оцелите. Не, разбира се, това са някакви големи смешки, че зелената гранула съдържала спанак, а пък червената съдържала месо, а пък жълтата съдържала яйце или нещо от сорта. Това са оцелители. Да. Когато продуктът се подготвя да стане гранула, единственият възможен цвят по начин на производство на гранулите е кафяв. Другото, всичкото останалото са оцветители. Естествено, цветителите не са нещо, което бих препоръчала на себе си. Мисля, че няма само кафеви гранули. Има само кафеви гранули. Говорим за премиум клас храни, това са високи класове храни. Това са храни, които се разработват от фирми, които... Всъщност, да, това е единствено... Да, единствено и само с тази дейност се занимават. Това са храни, които имат институти големи, колкото нашата Българска академия на науките. Така че има такива храни, това са роял канин, вирбак. Нека да не ги изборявам. Да, разбира се. Но факта е, че са много висок клас храни. Аз сама за себе си видях ефекта на моите животни. Какъв беше ефекта? Кучето ми първо беше плешиво. Вкъщи даже му се подиграх, че е немска каска. Защото формата на главата е малко странна и беше и плешива. Котката ме повръщаше почти всеки ден. Аз като човек, който нямаше представа с какво да храна, готвех първо, след което купувах гранули от верига магазини и докато просто влезнах малко по-така сериозно в ветеринарната медицина и започнах да храна с много висок клас храни. И трябва да ти кажа, че в момента кучето ми има кадрава коса, което е малко стряскащо, но мисля, има кадрава коса. Котката ми почти не повръща. Той е териер. Но не го менечко. И съм си правила елементарна сметка, говорейки за пари. Правила съм си елементарна сметка. Значи, ако котката ми, защото най-често проблемите при котките настъпват с гранулираните храни. Храняйки с нисък клас храна, тези шаренките гранули, много често при мъжките котараци се стига до запушване на уретрата и оттам, естествено, ако човек не забележи, смъртта може да настъпи до 48 часа.
И много неприятно загубих смисълта. Доколкото при кучетата